И здравейте хора, аз съм Мартин и сега днеска ще правим клип на Майнкрафт на Egg Wars. Ама тая игра се казва Bed Wars. Хайде да влизаме туй. Ще да го пропусна, аз тук съм от Pink. Добре. Наистина ли? Не, от Green сме. Така. Тук има тухли, иначе. Такова. Сега не ме пречи. Сега направо учам да правя бокчета. Учам. Правя бокчета. Учам да правя бокчета. Стигат ми толкова да учам да им взема айранчето. Бързо. Бързо. Бърже. Добре, така да не ми взимат айрана, който аз си го намерих. Където аз си го намерих. Къде си ги го намерих? И добре. Те ги заграхнахме, няма да могат да дойдат там, де да се вземат кирка. Ой, виждам айран. Като вижда айран, взимам го добре. Хипайте всичките бронирани. Так. Добре, готово. Готово. Да вземе храна. Блокчета. Поне е някъде 44. Няма. Сега е такова. Толкова сме стигат. Кирка. Ще взема за по-хубава кирка. Трябва ми крючок. Той май краят е някъде. И трябва по-бързо да свършваме играта, така. Няма още да я свършваме. Дева. Стига бе, дева. Едно айранче би трябва сам. Добре, махна се. Ти кога се отиш ли, бе? Аз съм измал. Добре. Да отивам да се взимам хубава кирка. Те още се мъчат на тъпяни генератор, па там има още два. Бати, гледай го тук. Значко не трябваше по-хубав кирчок. Ето. Ау! Ти ли мога? Той от наша. Блокчета. Така, кирка. Знаете ли, че тук пръчката е най-големия хакер? Чакай така да взема маничко. Ще го тръгна малко пак. Така. Пръчката е най-големия хакер тук. Аз се бия само с нея, ама питате защо ме е меча. Тук няма детмач, ама... Не! Трябва да се наем. Добре, той отива на средата. Има много айран, ще го взема. Ще го взема. Са нахраня, защото... Добре. Да отивам с него. Сега маничко по маничко е така. Няма да падам този път, няма да се излагам. Братле. То ми даде един стъп. Добре, взехме. Сега да отиваме да справим диамантен меч. Ето сървър е тъп, ама не знам защо влезнах в него. Така.
Ей, това е най-голямата излагация по падането. Червен, червен, червен. Просто нагоре, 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 нагоре. Тя му крада айран. Еми, такъв е. Такава е хавата, хора. Майките да еба, майките, бе. Сега, ако ми трябваше да имам турбоки и щях да го нацвъкам. Ко стана, бе? Ко стана? Стига сте... И хора, няма да е всичко. И пак се връщаме. Ето аз, от кой съм Оранж. Добре. Този сървър ми е много любим. Сега малко джамп. Той па нямам секунди. Този сървър ми е любим. Любимки, любимки, любимки. Те па ще се качват той. Те един па е падна. Това ако беше... Ето. Да бе, да крадеш тук айран. Няма, мани се. Две айран, кога съм го взел? То път малко ще стана най-тъпото парче. Може... То път няма да си купа меч. Айде бе, скъпа. Добре. Стана. Така, взема. Блокчета. Колкото моя блокчета, защото там е много високо. Поне 50 някъде блокчета. Ще трябва. Сега и аз да не падна като будалък. Ето го. Той само на айрана. Аз го взех. Айран. Един картоф и храна. Я взех му айрана. Четири. Сега кирчок. Кирка. Не бе. Добре, сега тук си взема такова. Още храна. 2 торти за всеки случай. Така. Кнокбъл. Така. Добре, се бронирам. Да ги дава. Той па и са оградили нота по яйцето. Аз няма да го ограждам яйцето, той не е... Така. Първата игра не можахме да я доиграем, защото тъпия сървър не изключи. Всичките хора, всичките сървъри не изключи. Заредиха злато. Имаме 17 минути. Можем да им струшиме набързо яйчицето и да се приключват и... Ти още направи ли... Ти още не знае, че аз правя остров. Един забеляза, ама другите... Хайде де.
Ти... Не, няма... Хора, казвам ви колко прецакват тия с хора, тъпи. Ебани. Няма, ще му чупя всичките блокчета, няма. Няма бати някак. Има блокчета той па и той. Ще му чупя всичко той. Един от зелените да се чупваме остава. Так му и това да не се прибере. То май умря. Та май умря. То май още не знае, че аз чупя остава. Пък цялата кърка ми се изтощи, бе, да. И също стане интересното. Е така седи така. Ще видите? Я ще купна хора, аз ще купна. То няма го бъдам. Той бутна мен и аз няма. Който ма бутна? Тя ти малата, бе! Тя. Съжалявам. Еми, хора, аз съм най-смотания тука. Така, чупя тука. Може така да чупя? Не мога. Тук е тя. О, чакай то да го бутна. Да съм и аз малко нахален. Тук не е за убиване самите нас, ама гледайте. Сега ще ги пукна всичките. Добре. То май не може нагоре да чупим. Е са нуб. Сега толкова слойчета. Да взема и пържоли. Те торчички като мираш ще ги дават нещо така, бе. Сега да му дам моята кирка. Та меч. Колко има? Добре. Ми хора, не можахме да се доиграем епизода, защото той приложение издържа само за 15 минути. Това май ще е всичко за днес. Съжалявам, но другия път ще го довършим. Чао!